А сега давам думата на доктор Борко Скалатов да го приветстваме с добре дошъл. Без да се повтарям, мерси, на този свят има дадености, които битуват в целия наш живот. Дали искаме или не. Благодаря ви, че дойдахте в това тежко време. Още повече благодаря на господин Асенов. Аз съм казал, че той върши работа на пророк. Трябва да споделя с вас, че сега е време космическо, в което ние, българите, като че ли започваме, наистина, както се казва, от сън дълбок да се събуждаме. И ще ви поднеса една изненада, знак на уважение към вас. По-близо. Една изненада, която ще ви достави удоволствие. 50 години от живота ми, 50 години, минаха за това, което сега ще говоря, за българската Реймска Библия. И всичко започна с завръщането на Людмила Живкова от Лондон. Тя събра хора, които работиха в различни насоки. Дойди на бял свят, не по времето, когато трябваше. Но направи онова, което малко хора събрани, всичките заедно, не можеха до това време да направят. Разказвам това нещо, защото Реймската Библия, като започна уж така, изведнъж след посещението на Путин в Париж, където французите честваха 300 години от посещението на голямия, на великия Петър Велики, руски цар във Франция, и бяха организирали една изложба, в която имаше много артефакти, и руски, и френски. Се появи и нашата, обърнете внимание, казвам нашата, българска Реймска Библия. Докато 1717 година Петър Велики, след като посещава Франция и французите, за да се похвалят, нали, те винаги претендират, че са първи и може би имат право, но една малка тайна трябва да знаете. Държавата Франция най-много е понесала от нас, българите, изживявания и неща, които едва ли не се е изтривали от картата на света. Какво да се прави, никой не знае как е ставало така, че ние, българите, сме били винаги в историята на французите. Но по-нататък ще се спра. И когато говоря за Реймската Библия, вие ще ми простите, трябва да говоря за това, трябва да говоря за онова, трябва да се спирам, за да мога да ви давам една великолепна картина. Моята изненада към вас е... Аз имах щастието на млади години, 1980 година, малко преди година и нещо, кончината на Людмила Живкова през 81-а. Бях в Париж от Индия, от Ню Делхи, по командировка там, някои неща да бъдат свършени. И между другото тя каза, доколкото знам, имаш от колежа в Багдад познати колежанки, да. И доколкото си казал, едната е заместник-директорка на Лувъра. Хайде, опитай се да видим дали ще успееме.
да видим и Реймската българска Библия. И благодарение на французи и български приятели, и благодарение на тази колежка, аз можах да видя Реймската Библия в оригинал. Може да звучи малко като поза, но нататъка не чух българин православен да я видял. И какво стана ли? 50 години се опитвахме да направим нещо. И миналата година, през месец септември, в края спех, нещо ме събуди в 3 часа сутринта. Като тихо луд човек, винаги до мен има телевизор. Да чуя нещо, да разбера нещо. Този път, като отворих телевизора, за мое учудване не вярвах, беше копие на Реймската българска Библия в България, в манастир, който се намира на 14 км далеч от Черпан, в землището на село Златна Ливада. Един много паметен свещеник, видно игумен, по-късно разбрах, че архимандрит Борис се казва, начетен, държеше в ръката си копие на Реймската Библия. Не вярвах. Реках, нещо не е добре с мене, годините си казват своето. Уважаеми, всичко беше наред. След 50 години пред мене беше копието на Реймската Библия. Вие сте тези, на които за първи път показвам българската Реймска телевизия тук. Аз ще ги сложа тук, няма да ги закачате, защото нали е коронавирус, но трябва да знаете, че ще се първите, на които ще видите Библията в България, великолепно, хубаво направена. Ако може с нещо от тук да видите, като минете след това, ще разберете. Обърнете внимание. Първите сте, които ги виждате. Пази се, как се е появила там при нас, в този манастир. Много приказки се говорят. Господин Скоратов, много се извинявам. Има ли възможност да свалите маската, защото не се чува въобще? Добре. Добре, добре. И така, Реймската Библия отново дойде при нас. Когато попитах, защото отидах благодарение на един човек веднага на следващия ден, игумена, той се казва игумен Борис, а манастира се води за женски. Всичко става на този свят. Той каза, аз не знам как е дошла тук. Или не знае, или не искаше да каже. А ние знаеме официално как тя по официален път е дошла в България, но за това ще ви разкажа, когато започна от началото. Какво стана нататък? След като има такава изложба 1917 година, мисля, че е на 5 април, французите я изкарват и спокойно мога да кажа, или да се подмажат, или да се представят на Путин, отдават Библията. И му казват, ето това е една православна Библия, писана с български писмена. Путин не може да ги прочете. Не е дължен всичко да знае. Но 1711 година, както започнах да говоря, Петър Велики, когато го веждат в катедралата в Рейн, на 70 км от Париж, на Северо-Исток,
център на Хубавия регион, където правят шампанското вино, те му казват, че това е една библия, в която има космически език. Тук или езика е арамейски. Спасителя Исус Христос, бидейки евреен, е говорил на арамейски и на гръцки език своите притчи. Нали, кесаревото теса в царството царил. И ви казвали, това е етиопски. Защото в Етиопия до днес пишат с нашата глаголица. Но това е друга тема. Когато младият цар започнал да чете, французите онемяли. Но той каза, защо се очудвате? Това е български църковен език, 17 век, който ние, руснаците, до ден днешен четеме в нашите 4600 православни църкви. Той не е могъл да каже, че днеска в тази минута в цяла православна Русия четат същият български език. Защото поклон до земята, поклон до земята на руснаците, че са ни освободили от турците, един Бог знае какво е щело да остане в нас. Шега няма. Когато нашинци се дигат на въстание в Ниш, втория най-голям град български след Пловдив, малко знаят. От главите на въстанниците турците правят пирамида около 26 метра висока. Представете си колко хора са отишли. Опитам се да направя нещо с звука, защото той господин Скалатов се държи микрофона. Нека седне и да се говори на микрофона да говори. Нека седне и да се говори. Чувате се. Чували се назад. Чувате ли назад? Да. Аз още не съм започнал за Библията, нали, предварително казах, това е като фон дютен на жените. Трябва да разкажа нещо, за да знаем как идваме ние на темата. Много неща в историята, които се говорят, упорито говорят, не са така, вярвайте. Ама съвсем не са така. Защото ние, българите, сме единствени народ, автохони. Тук родени и като върбово колче, тук сложили своите корени. Сърбите идват от някъде и сключват договор с византийците да бъдат тук, в Рашка. Румънците не са нация, защото Ото Бисмарк казва да бъдеш румънец, това е професия. Аз не съм расист, да знаете, да? Нямам нищо против румънките. Но, кой е румънският народ? Половината са немци, другите са българи. До 1864 година пишат с български думи, православни са, другите са. Каквото искате, това имат. Значи и те не са от това място. Римляните са изпращали там други. Няма да се обича много. Турците и те не са народ. Не могат да имат 56 етноса и да казват турската нация. Хайде, явно лъша работа, казват турците. Оставете това. Те имат 36 милиона кюрди, които те първа ще им видят сметката. И сега да се усмихнете, не забравяйте, че Ататюрк е българин, потурнак, помак, мусулманин, от мусулманско семейство, от село, което е точно до източната граница на така наречената Македония. Като говоря така, разбирате моите мисли, нали? Нищо случайно няма. Е, сега, ако не ви уморих с подробности, започвам. За Реймската българска Библия са знаели още нашенци. Знае ли са? И аз няма да ги изборявам, но ще ви кажа едно писане, едно изказване на един велик, ама много велик българин, Раковски. И ако говорим истина като българи,
на неговото ниво, толкова много ерудит, толкова много паметен, знаков, нямаме. Било е всичко. За да вземе един човек, да хвани Гарибалди от Италия, да го докара в Белград и да каже, научи тези три български легии да бъдат войници. Ние цял живот сме били войници. И не сме загубили битка. И знаме нямаме в чужди ръце. Лошото, че някъде тук не ни е всичко в ред. И още, Раковски е един от авторите на знамето. И още нещо. Той създава такава композиция на бъдеща България с такива учреждения и които по-късно стават. Сега се говори упорито, че е бил масон. Той не е бил само масон, уважаеми. Той е бил един от най-важните, най-издигнатите интелектуално развити масони в Европа. Менял си е всякога имената и е говорил с всичките важни политически лица на Балканите. На Балканите не може да има велика страна, ние сме малко, един Балкан. Ние трябва да крадем един от други и да претендираме, че сме велики. Но той е казвал, че българският дух е велик. И той пише Римската Библия. Това е едно драгоценно наше историческо наследство, написани с наши Кирилово и Методиеви букви. Да, но пак се връщам. След и като е видял Путин Римското Евангелие, изведнъж седем държави казват, не, това е Евангелие наше. А то е простичко. Има ли народ, който и да е той, който ще направи Библията си на японски език, аз ще говоря някакъв друг? Няма. Ако е руска, защо е написана на български? Тишина. На руснаците сме дали много, дали сме много, много. Аз реших някога да ги пише какво сме дали. Сетни се оплаших. Така оплашен мълчах 40 години, като страхливец. Докато един ден реках, ама стойте си, другарю Скарлатов, ти живя, ти беше вътре във всичкото това, което ставаше, що мълчиш? Кажи на хората да знаят. И написах. Благодаря на всички вас до този момент. Не чух думи, които да ме обиждат за това, което съм написал. И не чух някой да каже, не е истина. Тези книги, които ви благодаря, че ги закупихте, бяха част, моя част от живота. Не съм писал всичко, нека да бъда простен, някои неща не бива да излизат на бял свят. И така. Людмила Живкова каза, опитай как стоят нещата. Тя каза и още много неща, защото много често и по телевизия и навсякъде ми задават въпроса. И какво ви поръча?